То тук... Да. Сега не съм сигурен, обаче няма пътна маркировка на къде съм. Да. Така, ой, са направили тук продължава велоалеята. Това е много добро, ти лут ли си, бе? Гледай. Две велоалеи, еднопосочни, бус лента и още две ленти. Какъв е проблемът, не мога да разбера. А тия колчета тук? Колчетата канализират движението, разделят велосипедистите от трафика и градския транспорт от трафика. И не ми свети мигача и не ми свети предния мигач. Предния мигач не ми свети. Няма пуска мигач. Страничния ти свети. Моля? Страничния ти свети там лампичката. Да видя. Свети, да, виждам я в отражението на колчето. Ема, като хубава ездачи. Наляво. Я да видим сега тук какво стана. Мале човек. Добре, тук са си две ленти насам. Преди завоя. Човек, из паркоместата са супер точно както ги гледах. Игнорирайте сгазания гълъб. И тук има пешеходна пътека. И пешеходната пътека е с колчета, да не мога да се паркира пред нея и на нея. Айде, Васко, кмета. Човек, точно така си го представях. И велоалеята е там. Буквално не мога да си обясня защо някой би казал, че това не е добро. Тук е проблем, защото е било седянка на таксите. Тук винаги е било така. Тук и отсреща беше седянка на таксите, сега просто велоалеята минава оттам. И вече няма седянка на таксите. И вече няма седянка на таксите. Човек, супер добро ли? Извинявай, ама... Много исках да го видя. Буквално... Това ми беше големия марак. Инспекция да направим. Аз продължавам да одобрявам. Смятам, че е много добра промяна. Така не бях предвидил. Моля? Ясно. Всичко разбрах вече. А кой беше? Не бе, той е вечерял. Сега ще го водим да му вземем бъбреците. Айде, към следващата стъпка. Така. Скипваме тази. Не бе, тая е последната стъпка, преди да си отидем вкъщи. Викате, паричката няма го редва, Не, паричката няма да го натоварим. Паричката почваме да го товарим от утре. Така ли? Да, бе. Утре ще ми е умрял, ще го разпъкам от байнема. 2 минути съм да видим. 2 минути съм да видим? Никакъв шанс. Той просто не знае какъв булткам го очаква. Паричката след една седмица няма да мога да го познаете. Чат, моля ви, влезте при парата и му наспомете само, че утре няма да види 2 минути сън. Да, кажете. Само това. Утре няма да видиш 2 минути. Не спамите. Не, ти утре няма да спиш 2 минути. Разбрали ме. С запетайка преди разбрали ме, защото сте най-неграмотните, ако не ви кажа, няма да го напишете. И ти с главна буква Т. Главно Т и... Парата го гримират сега. Охо. Нищо, тъкмо. Подходящ момент. Да. В очети чата. Я го изпържи за малко това Subaru да го чуем гласа. Извинявам се, но е след 22 часа. И ще му свалят номерата. Държа автомобила колкото се може по-тих. Аз не знам, че как не чу като паркирахме. Човек, аз мега тихо. Да, по принцип, пак се чува. Много удобно през деня, няма къде да спреш, няма трафик. Да. То в центъра кога има къде да спреш? Да. Това е идеята, че като има по-малко паркоместа, ще влизат по-малко коли и резултатът е по-малко трафик. Значи искам да ви кажа, че аз в момента преоценявам София. В момента съм на етап на преоценяване на града. Аз загубих моята цигара. Поредната цигара. Каква кола карате? Голф. Не, VRX караме. Голф петица. Не я ли чувате? Скания. Търкаляме се с японската Скания. Загубих си айкоза пак. Аз още ли трябва да търся детски инструменти и ти ги намерим? Ами аз не съобразих, че утре може и да не намерим, така че със сигурност ще отидем към Джъмбо. Днеска се прибирах през Белово Юндола, много ми хареса. Утре може също да отидем през Белово Юндола. Да, препоръчвам. Не знам какво е. Искам обаче малко светлина, за да си намеря айкоза, може ли? Аз имам кружка. Тия лампата, да. Кружка. Пак не мога да го. Пловдив 33333В. Какво? Какъв му беше номера? Защо експоз на някой? Защото беше готин номер.
7К е този номер. 5 тройки. 7К. Как му беше? 3-3-3-3-3В. Абе, не мога да го намерим. Абе, не мога да се запра. Так! Абе, Не мога да се запра! Гайс, Кожено яки избени маратонки. дай си телефона малко, Мац. И 5 лева ще поискаш след него. Може и 10. Левия ми мигач продължава да ме бави и ме дразни. Кожено яки. Направете контрол на магистрала Хемос, страхотна е. Отиваме да направим контрол на това. Тодор Каблешков. What the fuck? Къде е човек? Няма го. Къде запиле вейпа, бе? Ако беше вейпа, ще да полезно за намиране. Звънни му. Не мога. Ефо, не си виждам огледалото. Извинявам се, колега. Пачата, че ти, бе. И пише тай гаста това Сумаро пол. Да, им кажем? тук духа чата, купалаци. Верно. Аре, чат. Те спреха и да въртат, знаеш? Да, който има върти да върти. Айде, гаси яко. Който има върти да върти. Аз що, сега го държах и вече го няма. Ей, писа ми от това човече. Да не си го сложила... Чантата ми? Май не. Нямах преди чантата, но добре. Абе. Сложих го в твоя. После сигурно ще минем през Филип Кутев. Много ясно. Любимият ти булевард, просто... Естествено. Булевард Филип Кутев. Само двама души ли въртат, бе? Къде сте се бъдете, бе? Нема ги. Ефо, май ти развалям стрима, освен да те прибирам, а? Чак да го разваляш. Петък вечер е нормално. Аре, някой да събне. Неудобно ми е, я някой ги всъбва, е. Кой парали, я кой има най-големия хуй? Паралиите са при паралиски. Не, то. Не са ли го учили как се тръгва с кола, ако може днеска? Сега настъпи вага додолу, гледайте как бега вага. Трябва ми бинокъл, някой да ме спаси. Не мога да видя. Къде отиде? Ами няма ми го, ама си намерих поне ключовете. Уния дед беше видео. Къде е най-големия уй в чата? Всички да го тагнат и да спамат най-големия уй. Айде, Иликата. Искам да ви кажа, че минах на жълто, защото не чувствах, че мога да спра безопасно в оставащата дистанция след промяната в светлината на светофарната уредба. Добре, бе, ще го намерим после. Ето ти вейпни си. Добре. Добре, аре. Мишиши. Мале ще се представи на Майнкрафт. Човек. Много съм хайп. Боги днеска ми писа, че е направил втория мост, вика декорирай го, бе. Баци София. Той вика и аз. И аз. Не, имагинерния екшенж в главата ми продължава с ясно. Според вас за тези... О, моната! Леле. Опа, батерията ми. Да. Нощем луната. Щом се появи, питам се, майко, де е Румяна? Питам се, майко, Това беше първата песен, която Алфредо изпя на Амбиланс Гард. Румяна, мой призрак си, ти за мене. Леле, тая една седмица ще ни бъде много зле. Мале, колко Влади Марков песни ще експорнеш с мене. Аз съм готов да ти пусна тези от дебрите. Дебрите. Как ти говори се едно толкова по-стар от тебе, а? На Влади Марков, За той е Влади на 1000 години. На Влади Марков е 1000 вече. Да. Даже подготвяме. Ние до ден днешен откриваме нови и нови. Неговото творчество не може да бъде опасано в едно човешко съзнание. И подготвяме мегамикс, който може да стигне до 12 часа плюс. Да го сказали това, че да го сказали. Да. Не, айде от мен да мине, няма. Не и този път. Този път не. Но да, там на беседчицата. Или на каручката. На китарата. Чай, тука. Объркан съм. Тука ли се завия в момента още? Да, Мисля, че са го пуснали това. Не. Викам, дай да не влизам в насрещното, поне на стрим да не е. Ми ти трябва малко, не може само аз.
Ръгам на първа. Ама те превърта. На печата. Дебато Симпсон. Дебато с iPhone. Мале некој на кючеци яко. Я? Тоа с кабрио 46. Я да си- Я. Превърта. Спреги деба. Започна да газ, той иска да се гони. Аз съм на стрим, не мога такива работи. Аз такива работи не правя. Не Се чувам. карам съвсем спокойно. Не чувам деба. Имаше кючеци. Имаше. Имаше, да. Трябваше да ги ловнем. И аз ги чух. Аз и така бяхме тръгнали... Тоа што карам последните са. Бълък? Вей пак къде ми? Тоа што ме се сече така? Бяхме тръгнали на Нова година. Или беше... Не, на Нова година беше. Там, къде щяхме да празнуваме и спираме с Петков на една бензиностанция. И някакви две коли са си надали без ни кючеци и бента равнуката ми в колата. И му викам, леле, викам, се само набързо си купа хелчетата и почвам на тарамбуката. И аз за да си ги купа и те се тръгнаха. Иначе- ти дадоха Ще пари. правите... Щяха ме вземат. покупател. Щяха ме вземат 100%, брат. Аз бях новит, наистина. Вие къде сте ходили на Нова година? В къщата на Далто, задната сала. Густичко. Много густичко. Аз го гледах, помня. Леле. Праснахме се. И след ялта бяхме там. Да, верно, бе. Такива бесни ключеци имаш. И след ялта просто. Не, много е добра инфраструктурата в София. Както виждате, движим се свободно вече 15 км задръстване няма. То по това време остана да има. Аз нямам идея къде съм. Нямаш ли, къде си? Май към студенти. Панички! Не. Моля се. се! Сефо е в отиваме да си го оставим сега, той има стрим да прави. Трябва да... Финално от вкъщи съм им казал. Чай, сега ще оправим камерата, защото iPhone-ска работа. Трябва да се плаща наема. Съм им казал чат. Donation go за наема. Да. Ай така. Ще е капата стойка, ще е така. В играта ли сме? Да. Много ме дразни този мигач, какво му стана? Той си е такъв. Абе, как ще е такъв, нали му смерих и двете кружки, а леви и десни? Ами явно не е в кружката. Не си виждам задното огледало, дали някой ме телгейти. Дай ще отстъпим. Ще си в десно. За да могат да минат. Ало, плегна ли? Штрак. Цак, так. Аз съм карала по улицата от тук в ляво. Да. А така, разкажи на целия стрим как караш кола в ловния парк. А заради кой карам кола в ловния парк? Виж, сега аз те питах, искаш ли да караш по нелегален път? Ти каза да. И кой ме откара? Аз ти казах кола нелегалния път, ти избра да караш. Напротив, ти ме откара. Не, е верно. Верно е. Даже ми каза продължи до края. Няма такова Ако нещо. имаш късмет, може да Значи, няма колчета. Отричам твърдо се едно Жоро Игнатов ме пита каквото и да. Не сме дошли да правим скандали. Чай сега, че тук много често са полицаи. Да минем на тих мод. Тихо. Няма ченгета. Онзи ден гледах сторито, където бяхте тагнали парата и баба на стрим. И си да ви слагам нали фулскрин камерата, поглеждам към нея. Чат, за това нямам приятел. За да не бъдеш симп. Да. Лошо е да бъдеш симп, хубаво е да си пимп. Или днеска паричката. Паричката си ги ме гледа. Все повече ме убеждаваш. И аз му викам, аз ако си фана, приятелка няма да я познават. Not good. Виж сега, няма нищо лошо от това да си хванеш приятелка. Има нещо лошо от това да си симпваш приятелка. Верно е. Така, затова бийте си жените. Ти Браво. симп ли се? Яко. Симп? Най. Потвърдено, чат. Нямам търпение да видиш утре нейната майка какво ми подари за рождения ден. Да видиш какъв съм симп. Нали знаеш, че ако не си симп, значи биеш жена си. По твои думи. Мисля, че влизаме в тунел. Тунел. Бански трябва ли да си взимам? Не. Всъщност дават по хубаво топло време, вземи си бански, да. Защо? Моля? Къде ще им?
ще изчистим басейна, т.е. той ще изчисти басейна. Аз за какво го викам? Аз не го викам тук на почивка, аз го викам за да работим и да работи. Върши сме в железница. Железница. Аз съм живял 6 години на село, Нямам никакви скилове. Железница? Да, бе. Железница е квартал на София, какво се правиш? Значи ако някога каже, че Железница е село, лъже. Железница е елитен квартал. Железница Сити, знаеш. Значи говорил съм с човек от Бистрица, той казва, че Бистрица е центъра на София. Това означава, че си в широкия център. Аз знам, че е центъра на света, не знам. Така ли? За Бистрица, да. Някой Един съб се кара на чата да пише на кирилица, идва Йоана и пише кирилица ли? Дай линк. Дай линк. Модераторката. Айде. Ама, колко му е принципно това? Да оправим басейна и да пуснем термопомпата, за да го стопнем до 30 градуса и се пръсна в него ли? Нищо не може. Само трябва да го направиш. Или да се метна на минус 30. Не. Ефове днеска, значи не гледай какво е времето в София. Ние тръгнахме на 31 градуса температура. Не. И като се приближавахме към София, валеше повече и повече. Не, най-ново се изсипа по Родопите дъжда. Ма не, то пак и да е хладно, пак е някакво готино. Не, много е хубаво. За басейна говори. Газ, яко. Ще се пръснем от вода, аз го усещам. Да. А само тарамбуката ли да взимам? Поле нещо? Не, вземи само тарамбуката. И ще минем през джъмбо на тръгване. Не, всъщност, знаеш ли? Измисли го. Утре ще караме по другия път. Кой друг път? По Струма. Обичайния? Да. Що? Така искам. Защото като се качи паричката отзад на задната седалка, ще опират в калница. Ужасен! Аз ти казвам, паричката направо ще се върне на половина. Между другото, то си е такова, то си е физически труд.Ото е такова? Както и да го гледаш. Аз съм на вид, мен ми се правят такива работи. Ще се разцепим, много ще ви хареса. Да. Приготвил съм пълна програма, мама. Аз съм сигурен. В смисъл, всичко ще бъде структурирано. Ти можеш ли да готвиш? Уча се, бургери Супер. си. Правил съм си 5 пъти бургери, откак съм тук. Трябваше да кажеш да ти донесе ядене, че сам и те жаля. Не, майка ми донесе една корея яйца на аванта и съм нещастливия човек. Яйцата са пара вече. До улица. Принципно ще да ставам готвач, ама за малко ще да си отрежа пръст. И аз така. Айде, фото тук си. Айде, баткото. Извинявай така, че не успях да вляза във вас, много исках да те изненадам като хората. Не сменяме врата. Ти не можа да влезеш, защото бях бутнал ключа. Да, бе. Айде, баткото. Виждаме се утре. Утре някъде към 4, може би? 4? 4. Топ. Значи, да. Ще може да фана 2-3 часа. Аз съм на бал. На обяд. Айде. Правим. Тудило. Затварям ти тук да не ти вода стрима. Спрях ли ти? Айде, чата! Бях сигурен, че така ще се случи. Просто бях сигурен, чат. Просто бях сигурен.